Здравейте! В днешното ревю ще ви покажа един автомобил, но преди да ви покажа автомобила, преди да ви разкажа за какво ще говорим, първо ще ви разкажа една много интересна история. Значи знаем, всички в живота искаме шестици. В училище лиша, в живота лиша, няма значение. Ама както всички знаем, лошите момчета, пичовите, тарикатите, играчите и в училището и в живота винаги имат петици. Затова днес аз ще ви покажа нещо уникално. Днес ще ви покажа Audi A5 първа генерация. Така, сега си поговорим малко за автомобила на хората с петиците. Значи, автомобила се прави от 2007 до 2016 година, като 2012 година имаме фейслифт. Днешният модел, който ви показвам, е фейслифтов модел, изглежда наистина много добре. Както виждате на снимката, автомобила и преди фейслифта също изглежда много добре. Общо взето евала на Audi бе. Както ви казвам, те са шампиони в иновацията. Първата лимузина с Quattro и ето и първите спортбеци Audi ги правят. Така че А5-цата тя се базира в сегмента между А4 и А6-цата. Друго нещо, което да ви кажа за А5-цата, която е спортно тинейджерски ориентирана. Какво означава това? Значи ако сме чичка, примерно си купим А4. Ако сме примерно някакъв вече по-играч, ще си вземем А6 или А8. Примерно ако сме някакъв младеж, 18-19 годишен тарикат, тата е милионер, имаме кинти, какво ще си купим? А5-ца. Тя е направена за млади хора, направена за младата публика. Затова евала на Audi справили сте се отлично. Така, сега ще ви разкажа малко повече за формите на Audi, тъй като тук имаме изключително добри форми. Имаме 4-врато купе Sportback, изключително красива, изключително добре изглежда. И да ви кажа, това за младите бащи, за тия къде още им кипи кръвта, за тия къде още искат да впечатляват мадамите и да са най-добрите на пътя. Така че тарикатите, младите татковци, ето имаме оферта и за вас. Отзад слагаме бебешката седалка и сме 6. Имаме за играчите, които все още нямат семейства, които нямат деца. Имаме версия купе, имаме и версия кабриолет. Като кабриолета е изключително красив, но е с мек таван. Значи, лично мен този мек таван ми грозне и не ми харесва. Има фирми, които произвеждат твърди тавани за него, така че не се притеснявайте, може да си купите кабриолет и в последствие да си поръчате и твърд таван. Предполагам, че цената няма да е ниска, но въпреки това го имаме като вариант. Друго нещо, което да ви предупреда, значи да знаем най-тежъка кабриолета, най-леко купето, Sportback по средата. Друго, което да ви кажа, най-дълъг Sportback, така че ако сте дама и искате такъв автомобил, аз съм длъжен да ви предупреда. Дълги чека, може да имате проблем с паркирането. Въпреки че дамите не искам да ви обиждам, ма вие и във Ford Ka да се качите, па ще имате проблем с паркирането. Така че става и за дами, става и за тинейджери, става и за чичковци, става за млади бащи, за тарикати. Друго нещо, което да споменем за този автомобил. Значи той има пряка конкуренция в BMW 4 серия Grand Coupe. И като цяло BMW 4 серия, пряка конкуренция на Audi A5. Ама въпреки това BMW пак губите състезанието. Какво се случва с вас? Audi-то изкарват А5-цата, грамът, вие чак след 5-6 години се сещате да изкарате четворката. Така, сега си поговорим малко за окачването на Audi-то, като тук искам да ме слушате изключително внимателно, защото съвсем малко, ако не ме дочуете, съвсем малко, ако се объркате и много ще намразите тази кола. Така че да внимаваме какво избираме. Зависи дали имаме пари, дали нямаме пари, дали искаме да не е твърдо или не искаме да не е твърдо. Така че да внимаваме. Въпреки това всички знаем, много хора обичат да имат твърдо. Така, значи имаме обикновено окачване, което е доста добро, доста здраво, доста надежно. Като цяло при него нямаме почти никакви проблеми. Обикновеното окачване е наистина за препоръчване. Освен него имаме и адаптивно окачване, което е с адаптивни амортисьори, които се втвърдяват и омекотяват. Значи адаптивното окачване е доста добро, лично аз го харесвам, но въпреки това съм длъжен да ви предупредя, че амортисьорите са доста по-скъпи. Така че да си го имаме в предвид, по-скъпички са там нещицата, особено ако колато, така че да го имате в предвид. Наистина, ако нямате пари, по-добре гледайте да си вземете с нормално окачване. Имаме като окачване, както ви казах, нормално, имаме S-Line и S-Line Plus. Значи S-Line и S-Line Plus са доста твърди. Ако обикновен S-Line, горе-долу става, кара са. Но ако S-Line Plus с 20 джанта, значи гаранция ви давам, няма да ви останат зъби в устата, направо ще ви паднат пломбите. Това друса страшна работа. Така че, ако искаме да не е меко, взимаме обикновено окачване. Ако искаме да не е по-спортничко, S-Line. Ако искаме вече да караме на писта, да сме истински играчи, състезатели, S-Line Plus.
Така, сега да си поговорим малко повече за проблемите при окачването. Първият минус на това окачване на Audi е, че имаме проблем с лагер главините. Слабички са, не изкарват 100 000 км, наистина. Така че имайте го в предвид, като го вземете, ако евентуално при шофиране се чува виене или някакви шумове има, значи ако всичко е наред с гумите и джантите, имате проблем с лагер главина, но като цяло наистина цените не са им високи и доста лесно се сменят, всичките майстори ги знаят. Имаме проблеми тук и с рейката. Преди 2011 година на по-трошлива, малко по-трудно се намира, по-трудно се рециклира, да си го имате в предвид. Друго нещо, което да кажа за окачването, имайте предвид, че това е Audi. Значи не дейте да се бъркате, това не е Opel. Тук има части, които наистина са скъпи. Трябва да се има това нещо в предвид. Сега за джантите да ви обясня на автомобила. Значи джанти имаме от 16 до 20 цола. Сега естествено, ако ще се правим на негър, мога да сложим и 20 единица, ама ще карате все такава гума. Абсолютен абсурд. Махнете ги те, ще оти. Караме от 16 до 20 цола, като аз 16-ката нива я препоръчвам. На мен лично много ми грозне, въпреки че с нея ще е комфортно. Вземайте си най-добре 17 или 18. 19-ката и 20-ката са малко прекалено големи и ще ви друса. Общо взето няма да е толкова комфортно като возия. Ама въпреки това, 19-ка и 20-ка, страшна красота, изглежда много добре. Така, сега ще ви разкажа за задвижването на автомобила. Общо взето имаме само два вида задвижване. Имаме най-обикновено предно задвижване, въпреки че за мен трябва да сте луд да си купите Audi с предно задвижване. Айде, ако искате да е 1.8 или двойка дизел, нали, да ви харчи мъничко, става на предно. Ама общо взето не. Ако искаме апетица, тя трябва да е с кватро. Защото кватрото то като символ на Audi, разбирате ли? Audi с какво е известно? С 4 по 4 си. Ако едно Audi не е 4 по 4, цената е по-ниска и общо взето по-трудно се продава, тъй като не е толкова харесвано. А за кватро системата аз свалям ръце и нямам какво да кажа. Кватро системата на Audi е перфектна. Изключително здрава, изключително надежна, не се обслужват раздатки, нищо не се обслужва и кара по половин милион километра. Аз такава кватро система, такова, нали, 4 по 4 задвижване не съм виждал. При всички останали BMW-та, Мерцедеса, чупат се, правят проблеми. Тук нямаме никакъв проблем при кватрото. Наистина е много здраво и надежно. Ама това за компенсация на двигателите. Така че да си го имаме в предвид. Но както ви казах, ако взимаме Audi A5 задължително да е кватро. Наистина, нали, ние се шегуваме, но като цяло кватрото държи по-висока цена и е доста по-желана от клиентите и купувачите. Така, сега си поговорим малко повече за задницата на автомобила, като задницата е изключително красива и имаме доста разлика в стоповете преди и след фейслифта. Сега в момента тук на снимката виждате стоповете преди фейслифта, сега в момента ви покажам фейслифтовите стопове. Така, друго нещо, което да ви кажа, имаме изключително красиви липови раздувки, спойлери, имаме и двата оспуха, които са изключително красиви, особено ако S-Line ни вади як звук превел с мака. Така че задницата тук, значи ако рейтваме задницата, тук вече сме на малко по-високо ниво. Малко под манекенка и малко над танцорка. Така, сега си поговорим малко повече за багажника на автомобила. Първо, изключително тежък, мога да си тренираме тук, нали, знаете, като тази машина, къде правите набирания, тя ви помага тук, а същото с амортисьорчетата. Първа забележка, амортисьорчетата са скъпи. Значи имаше миналия път много тъпи коментари. Било много скъпо механизма на BMW 80 лева. Вижте, пичови, за мен е скъпо. За вас мога да не е скъпо. Аз казвам моето мнение и ви казвам цената. За мен 80 кинта за амортисьорчетата са скъпи. Извинявайте, ма много. Така, сега багажника на автомобила да преминем към основното. Първо, при спортбека 480 литра багажник, при купето 465, при кабриолета, тъй като имаме затварящия се механизъм отзад, нали, за тавана, само 370 литра. Въпреки това, багажника е изключително голям. Ако имате семейство, примерно, както ви казах, за млади татковци, къде още имат огън в кръвта, багажника ще събира абсолютно всички багажи, няма да има никаква забележка. Така, нашия мухабет го знаем за мадамите, днеска нема го казваме, днеска друг ша мухабета. Днеска мадамите ще возят нас, пичовите. И тъй като ние сме efficient, като свалим тези седалки 1300 литра, значи ако сте мадама, която е оборот на 10 гаджета да има, вътре ще съберете на поне 15 пича багажа. Тъй като ние сме икономични, ходим с по една чантичка, наистина 1300 литра, поне 10 чанти ще съберете големи. Така, само нещо да доспомена. При повечето Audi тук имаме затваряне на багажника, но днешния ни вариант, евала, собственика си го е избрал как трябва. Друга забележка, която да кажа. При Audi не е като при останалите модели. Общо взето тук бутоните са проблемни, тъй като тук има един кабел като вали, там се намокря, дава късо и нищо да се затваря. А ако го затваряме ръчно, прецакваме амортисьорите и като цяло механизма.
Така че по-добре, ако няма бутон за затваряне, наистина ръчно се е по-добре. Е така, оп, лекичко и всичко е точно. Така, сега ще ви обясня малко за двигателите на автомобила, като искам да ме слушате изключително внимателно. В такъв смисъл важно коя година е модела. Така, сега ще започнем с дизела, тъй като той е най-желан в България, най-обичан, най-каран. Започваме. Имаме първо двойка TDI. Значи за двойка TDI-то ще ви кажа първо следното нещо. Това може би най-добрият двигател, поради простата причина, че е с ангренажен ремък и наистина самото му обслужване е изключително ефтино. В такъв смисъл ангренажен ремък, водна помпа, комплект струват нещо от сорта на 300-400 лева. Изобщо не е скъпо. Общо взето доста добра цена. Сега ще ви зачита за какви мощности става въпрос, нали, какви имаме, за да може да се изберете. Значи имаме 136 коня, двойка TDI е. Казал съм ви 136 и 163, тия двойка TDI е не. Тъй като там имаме някакви електромотори, там електрически системи, някакви щурти, къде абсолютно не ви трябват. Махайте ги тези буклуци. Така, сега имаме 143 коня и 170 коня. Значи това са двойка TDI-то преди фейслифта. Значи за тия двигатели мога да ви кажа следното нещо. Общо взето преди фейса и след фейса и двата двигателя са много добри. Имаме също 177 коня и 190 конски сили. Реално погледнато, ако взимаме двойка TDI, взимаме 143, 170, 177 и 190. Тия двигатели и четиритя са изключително добри, като както ви казах, 143-ката и 170-ката са преди фейслифта, а 177-та и 190-ката след фейса. Общо взето това е един изключително здрав и безпроблемен двигател. Да, чухте ме добре, Audi изключително здрав и безпроблемен. Няма почти никакви проблеми, конструктивни дефекти този двигател. В буквалния смисъл изкарва 400-500 хиляди км без никакви сериозни ремонти. Но общо взето все пак дизел, че имаме стандартни проблеми като за дизела, имаме проблеми с турбото, имаме проблеми с DPF, EGR, дюзите след 250 хиляди, турбината след около 300. Това са съвсем нормални и базови неща. Общо взето този двигател наистина няма конструктивни дефекти и е доста здрав. Въпреки това ще ви зачита тук съвсем малкото проблеми, които има, за да си го имате в предвид. Значи имаме проблеми с масления привод, имаме проблеми с водната помпа и топлообменника. Общо взето при топлообменника, като имаме проблеми, тогава губим антифриз. Най-често срещано, ако губим антифриз, значи имаме проблем с топлообменника. Около 200 лева не е нищо скъпо, доста безпроблемен. За нафтовата помпа, както ви казах, също е доста ефтина, лесно се сменява. Като цяло срещат се проблеми при нея, но въпреки това е заради лошата нафта в България. Наистина нашата нафта е пълен буклук. Другото, което е масления привод, общо взето аз вас съветвам, като си сменяте ангренажния комплект, нали, говорим ангренажния ремък с там ремъчета, ролки, с водната помпа, сменяте си маслена помпа и този маслен привод, за да нямаме проблеми, за да е всичко точно. Така, сега продължаваме, имаме тройка TDI, но ще ви кажа нещо друго. Значи имаме 2.7 TDI и тройка TDI, които преди фейслифта са почти едни и същи. За 2007-цата тя 190 конски сили. Значи на мен нещо не ме е ясно. Всички хора го плюят то 2.7 TDI, а реално 2007-цата 190 коня и тройката 240 коня, те са почти едни и същи. Разликата е наистина абсолютно минимална. Но не знам за какво го плюят то 2.7, той общо взето доста здрав. Ако някой ви казва, че тази 2007-ца не струва, значи кайте му на този човек да иде в най-близката река и да се хвърли с камък на врата. Така. Сега ще ви зачита какви проблеми имат тези, които са преди фейслифта, 240 коня и 190 коня. Значи имаме проблеми с вихрови клапи, отстраняват се, проблема е доста лесен. Всичките майстори вече ги знаят тези аудита, всичките ги знаят тези двигатели. Наистина и гаражните майстори могат да ви ги оправят, наистина няма никакъв проблем. Продължаваме, имаме проблеми с горивна помпа, естествено всичките аудита дизелите имат проблеми, просто тази горивна помпа на Bosch е доста скапана и като цяло се налага често да се сменя. Въпреки това има автомаркет, доста са ефтини като цяло. Така, естествено, след 200 000 км мога да имаме проблеми с дюзи, турбини, EGR, DPF, все пак е дизел. Не мога да очакваме да е безпогрешен половин милион километра. Но въпреки това да ви кажа за ангренажната верига. Значи тук имаме доста сложно верижно задвижване с цели 4 вериги, като комплекта около 1300 лева. Сега да варира. Не дейте веднага да ми скачате, тъй като знам, има комплекти, които струват примерно 800 лева, има такива и от по 2000 лева. Но като цяло са доста ефтини. И като цяло тази верига може да издържи и половин милион километра. Буквално е смисъл, има модели, къде на 200 000 км си късат веригата, тъй като не им се сменя редовно маслото или не е с което трябва масло.
Има модели на по 600 000 км, които са с здрава вирига и нямаме никакъв проблем, тъй като просто хората си сменят на 10 000 км маслото. Така, сега фейслифтовия, както днеска, евала, най-желана е България, най-искания. Тройка дизел, 245 коня, върви на бургия. Това е фейслифтовия модел. При него 2.7 се заменя също с тройка, която е с по-малък софтуер. Просто в такъв смисъл имаме тройка дизел с 204 коня и с 218 коня. Тя играе роля като заместник на 2.7 и имаме тройка дизел с 245 коня, която играе роля на заместник на 240-ката. Тези двигатели се слагат след фейслифта, като те също са сравнително здрави, но въпреки това аз съм длъжен да ви предупредя. При тях имаме доста повече пластмасови работи, имаме доста повече конструктивни дефекти спрямо тези, които са преди фейслифта. Общо взето тези, които са преди фейслифта, са доста по-здрави. Фейсовите са малко по-проблемни, но въпреки това сравнително здрави са. Да кажем, примерно спрямо Mercedes и BMW наистина са доста здрави. Отделно от това, тук вирижното задвижване е доста по-упростено, не е с 4 вириги и комплектът е по-евтин, но трябва да се сменява по-често. Наистина тук да надхвърли 300 000 км без да се смени виригата е малко трудно. Но въпреки това, обслужвайте си автомобила на 10 000 км масло и абсолютно има шанс да изкара 300 000 км виригата. Сега ще ви зачита какви проблеми има той, като проблемите при него са, както ви казах, има доста пластмасови компоненти. Чат пат имаме течна антифриз, имаме течна масло, съвсем нормални неща. Други проблеми, които имаме проблеми с горивната помпа, Bosch горивна помпа, доста проблемна. Имаме много пластмасови компоненти и общо взето имаме проблеми с болтовете на дюзите. Значи, тук ако случайно автомобилът почне да работи неравномерно, свети ви чека, не дейте веднага да се стряскате, че са дюзи. Могат да са просто болтовете на дюзите. Просто трябва да намерите човек, който да разглоби, да претегне болтовете и всичко се оправя. Така, сега си поговорим за небезизвестния, за може би един от най-желаните. Сега си поговорим за бензиновите двигатели. Значи искам да ме слушате тук изключително внимателно. Общо взето говорихме и в клипа за А4 за тези двигатели, като много важно нещо. 1.8 и двойката TFSI-то преди фейслифта са изключително проблемни. И аз ще ви кажа защо. Значи, там имаме проблеми с буталата, имаме проблеми с оренговите и имаме проблеми като цяло с цилиндрите, което какво означава? Имаме огромен разход на масло при 1.8 TFSI и при двойка TFSI. Така че, сега само да ви зачита за какво става въпрос. Значи при 1.8 TFSI-то имаме 160, 170 и 177 конски сили. При двойката TFSI-то имаме 180, 211, 225 и 230 конски сили. Значи, проблемите са следните. Преди средата на 2011 година имаме първоначалният проблем, който мога да срещнем, аз виригата. Общо взето, тези, които са наистина преди 2011 година средата, имаме проблеми, виригата се разтяга на около 100 000 км. Но въпреки това не се притеснявайте, не се плашете. Виригата е предно разположена, изключително ефтино да се смени. Буквално е смисъл на двойка TDI-то, ремъка горе-долу тук са едно-два пъти да сменим ремъка на двойка TDI-то. Така че не е нещо, кой знае колко фрапиращо скъпо. Сега продължаваме. Както ви казах, имаме проблеми с натрупване на въглеродни отлагания, все пак с директно впръскване. Естествено, че ще имаме тези проблеми. Имаме проблеми с турбините, тъй като е турбиниран. Общо взето съвсем нормални нещица. Другото, което ви казах, това за буталата. Общо взето то разход на масло до 2011 средата е доста голям проблем. Но тук имаме и една така доста сериозна далавера. Значи реално, примерно, ако ни предлагат някакъв такъв модел, който харчи много масло, да кажем литър на 1000 км, за 4-5 хиляди лева под пазарната цена, това е много добре. Защото купуваме го, правим едно ремонтче. Ремонтът е доста прост. Вече не е 2015 година. Майсторите ги знаят, тези двигатели могат да ви го направят, не се притеснявайте. И буквално е смисъл, както ви казах, взимаме го под пазарната цена, ремонтираме си мотора и си караме на бургия и нямаме никакъв проблем. Така, проблем може да е по-сериозен, тъй като може да имаме проблеми не само с оренговите, може да имаме проблеми и с буталата, и с биелите и оттам да идва целият разход на масло. Иначе като цяло този двигател е доста добър, тъй като е пъргав и е сравнително икономичен. Качвал съм се в такава с 211 коня, значи честно ви казвам с мултитроник, който не е хубав, но въпреки това по-ще говорим за кутиите. Въпреки това 211 конилата върви изключително добре, бърза на бургия, наистина е много бърза. Така, сега си поговорим малко за останалите двигатели, тъй като тук не е ясно. След 2011 средата вече нямаме проблеми с разхода на масло, вече нямаме проблеми с орингове, с бутала, с биели и така нататък.
Така, имаме и тройката FSI, 272 конски сили и 333 конски сили. Значи в миналия епизод при А4, който говорихме, тъй като и там имаме същия двигател, малко го поплюхме то от 272 конски сили, ами реално наистина по-проблемен и лично за мен няма смисъл. Тъй като, сега ще ви обясня защо. Тройката FSI с 272 коня и тройка с 333 коня, която е с механичен компресор, който е доста по-здрав от турбината. Така че, общо взето, за същото обслужване, за същите пари, вземем автомобил, който е 50 коня по-мощен и е доста по-бърз. И общо взето обслужването е едно и също. Затова аз лично ви съветвам да ни го взимате това. Но въпреки това, ако го вземете, сега ще ви зачита какви проблеми имат. Тия проблеми, които ви зачитам, те важат и за този с компресора 333 коня при S5-цата и за този без компресор, който е с турбина 272 конски сили. Значи имаме разход на масло заради сегментите, проблемни са сегментите, имаме проблеми, чат пати с буталата, могат да се срещнат проблеми, нали, надира ги, случват се такива неща. Естествено, тъй като на повече километри могат да се наложи да сменят някакви гранитурки, някакви такива неща. Общо взето, да, нормални проблемчета. Веригата издържа около 200 000 км, но проблема тук е, че е задно разположена, което значи, че е малко по-скъпичко, но въпреки това не е нещо сериозно. Така, сега имаме и 3.2 FSI 265 конски сили. Значи, този двигател, какво да ви кажа за него? Този двигател е така леко съмнителен. Аз ще ви кажа що. Значи, имаме двойката FSI с примерно 225 коня, която след фейслифта е доста добра. След фейслифта нямаме този 3.2. Той е преди фейс. Но въпреки това, тази 225 с един софтуер, примерно иди на едни 270-80 коня, така, доста по-добре ще върви и ще е доста по-економична. Всичките двигатели с директно впръскване не стават на газ. Това съм длъжен да ви го кажа. Да, мъчат ги, слагат им там някакви измислени газови уредби, не става. Горе и газ и бензин, по-добре не. Така че за този 3.2 FSI-то, общо взето, па ако искате звука на шестака и в същия момент не толкова голям данък и така нататък, 265 коня, вземете си го, не е чак толкова лош, не е толкова проблемен. При него имаме проблем с разход на масло, имаме проблем, освен с разхода на масло, тук разни гранитурки, мранитурки, щуртийки, някакви такива съвсем базови неща. Иначе няма някакви сериозни конструктивни дефекти. В такъв смисъл глави, бутала, общо взето са доста здрави при него нещата. Така, сега при S5-цата, която е преди фейслифта, имаме 4.2 V8, 354 конски сили. Значи Евала на Audi, тук им сваляме шапка и се прекръстваме. Това може би едно от последните купета, което е с V8 двигател, 4x4 и с механична скоростна кутия. Такива друга не няма. Евала на Audi, браво на вас, добре сте се справили. Наистина и като цяло то 4.2 FSI не е толкова проблемен, колкото хората казват. Наистина сравнително здрав. Проблема е, че веригата е задно разположена, около 200 000 трябва да се смени. Имаме и тук някакви други проблеми, че имаме проблем с соленоиди и с горивна помпа. Както ви казах, всичките Audi имат проблеми с горивната помпа. Те соленоиди, те са 4 броя по 150 лева, значи около 600 лева. Ако сте си взели S5 за 25 000 лева, едва ли 600 лева ще са ви проблем. Но за всички двигатели на Audi искам да ви кажа, имаме един доста гнусен проблем. Общо взето, датчика, който измерва налягането на маслото и нивото на маслото се прецаква. И след като се прецака този датчик за нивото на маслото, показва, че няма масло. А всички знаем, че Audi-то гори масло. И почваме да доливаме, в последния момент вече има прекалено много масло и двигателя се чупи. Така че, задължително, ако имаме проблем, отидете при майстор, нека ви я закачат, нека видят за какво става въпрос. Лично моя съвет е, че за да си купите Audi, както имаше един пич в TikTok, казваше, за да си купим Audi трябва да сме милионери. Еми не е точно така. Ако си вземем фейслифтова, двойка или 1.8 TFSI, наистина самата поддръжка е доста ефтина. Двойката TDI-то също поддръжката е изключително ефтина. Така че те глупости, че Audi карат само милионерите, да, вие може да се мислите за милионер, но колата не е чак толкова скъпа за поддръжка. Не е по-скъпа нито от BMW, нито от Volkswagen. При Volkswagen от малките двигатели. Говорим тук за Touareg с големите двигатели. Така както казах, не е по-скъпа от BMW, не е по-скъпа от Mercedes, не е по-скъпа от останалите. Общо взето, при двойка TDI-то, при 4 цилиндровите. При 6 цилиндровите вече нещата са по-скъпи. Така, сега вече съм във вътрешността на Audi-то, ами искам да ви кажа, че е доста добре, но въпреки това, въпреки че е Sportback, А4-ката отзад беше по-висока. Да го имаме в предвид, наистина А4-ката е по-висока. Ако имате деца, които са по-високи,
над 1,90, особено главите ще им опират. Те на мен ми опира, не мога да застана толкова комфортно. Особено ако отпред седне човек, който е с моя размер, аз съм 1,94, ако отпред седне също толкова висок човек, ще мога малко трудничко се съберем общо взето. Друго нещо, което да кажа. Салона на Audi изглежда наистина много добре. Спортен, полукожа, алкантар таван, огромен подлакътник, който е изключително удобен. Наистина евала на Audi погрижили са, въпреки че е от по-ниския клас А5-цата, и наистина е изключително комфортна. Въпреки това, както ви казах, не е за високи хора. Значи, както ви казах, това за татковци, които още им кипи кръвта. Наистина става за такива. Тук имаме за поставка за седалчица, за бебе. Общо взето, наистина, за едно семейство 4-членно с 2 деца, автомобилът е перфектен. Багажника видяхме много голям. Така че, общо взето, ако сте се насочили да купувате за семейна и сте 4-членно семейство, без риск да се увеличавате, значи този автомобил наистина е перфектен за вас. Комфортно ме, чувствам се добре, седалките изглеждат доста добре, грабовете са много красиви. Тук имаме шит шеф, общо взето отзад си имаме пепелник, имаме си 12 волтова зареждачка, имаме си доста така комфортни опции и като цяло доста добре. Имаме и скисак, имаме тук и багажник за ски, също който е доста добър. Като цяло автомобилът е комфортен, като изключим факта, че е доста нисък. Така, сега ще ви покажа вътрешността на автомобила, като наистина автомобилът вътре е уникален. Доста хора казват, че А4-та и А5 са абсолютно идентични. Въпреки това, на мен тук ме е доста по-комфортно, отколко в А4-та. Не знам дали е заради тавана или дали е заради факта, че е малко по-хубав модела, но въпреки това по-удобно от А4 със сигурност. Така, сега седалките са наистина много шукаритетни, както биха казали някои хора. Изглеждат много добре. Тая полукожа, стая алкантара, наистина красота и са изключително удобни. Буквално е смисъл, аз съм доста едър, вие ме виждате и ме е много удобно тук. Наистина е изключително комфортен салона, освен че е красив. Друго нещо, което да кажа, при фейслифта волана е изключително добре изглеждащ. Наистина и преди фейслифта автомобила вътре изглежда доста добре, но и фейслифтовия волан на мен лично ми харесва доста повече, тъй като тази кръгла форма чувстваме се малко като в болид, в Формула 1. Наистина предразполагана да караме бързо. Първи минус при А5-цата. Тъй като модела е без рамка и стъклото се дига, тъй като, нали, като затворим вратата, стъклото се дига. Значи, имаме случаи, при които стъклото не иска да се вдига или се вдига накриво и докато караме тук влиза вятър и става наистина отвратително. Трябва тези прозорци след това да се препрограмират наново, трябва да се свалят, пак да се сложат. Общо взето става дълга и широка. Безрамковите врати са изключително красиви, но въпреки това си имаме и минуси. Така, сега да ви покажа ключа. Евала на Audi, както ви казах, наистина са изключително иновативни. Показах ви BMW 60, показах ви Mercedes E-класа 211. Значи наистина при Audi ключовите са много по-добре изглеждащи. То удоволствие да го носиш, носи някакъв престиж наистина. Така, сега иначе за вътрешността на автомобила имаме си оборотомер, скоростомер, борд компютър, навигация. Тук си имаме, нали, за контрол на навигацията. Имаме си електрическа ръчна спирачка, която между другото е проблема да го имате в предвид. Някой път електрическата ръчна спирачка забива и не иска да се махне. Така че имаме си и минуси. Друго нещо, което да кажа, подлакътника е изключително добре сложен, много ме е комфортно, но тук. Общо взето Audi наистина е направено за хора, които са претенциозни. Защото ако аз съм претенциозен, въпреки че не съм, тук ще ми е много добре. Мен някой път даже ме дразнат колко добре са направили някои детайли. Примерно тук нямаме скръцани, нямаме пукащи пластмаси. Тук си пише колато Евала. Наистина интериора на автомобила е много добър. Друго нещо, което да ви кажа, виждам, че нашия канал рядко в авто се разраства. Вече имаме около 700 абоната. Искам да ви благодаря от сърце и изключително много, че се абонирате, че харесвате, че коментирате нашите клипове. Наистина, моля ви, абонирайте се, защото виждам, че 90% от хората, които гледат нашите видеа, не са се абонирали. Моля ви, ако гледате нашите видеа, абонирайте се, за да мога да продължим да правим автомобилно съдържание, за да може да продължим да ви помагаме. Така, има и доста така негативни коментари, но искам да кажа на хората, ама моля ви се, някой път стегнете се, бе. Сега моля да ми казвате негативен коментар за това, че панталона ме е навит или някаква такава глупост. Коментирайте нещо малко по-сериозно. Ако съм казал някоя глупост, винаги приемам градивна критика,
но нещо от сорта на това дънките сте скъсани или панталоната е на вид, моля да нямаме такива простоти. Този канал е културен канал. Има забавни моменти, има някоя простотийка, но въпреки това ние държим на добри обноски и на култура. Да сте ме чули да псувам някога или да употребявам нецензурни думи. Значи сега си поговорим малко за скоростните кутии при автомобила. Първо, много важно нещо. Имаме няколко вида скоростни кутии. Нали? Първо, естествено, имаме 6-степенна механична. Тя е базова, слага се в 1.8, слага се в двойката единито. Имаме я на тройката, имаме и на S5-цата. Така че общо взето се слага на доста модели и среща се често. Интересното при Audi това, че механичната скоростна кутия се среща доста по-често, отколкото при BMW и при Mercedes. Особено при Mercedes речка вече доста рядко се вижда. Но Audi се още си я слагат. Значи тази 6-степенна механична скоростна кутия е изключително здрава и е изключително практична за каране. Наистина е много удобна, скоростите влизат доста добре и като единствен минус бих подчертал, че всички съединители са с двумасов маховик, без значение дали бензин или дизел. Караме ли с механична скоростна кутия, ако ще смеем съединител, говорим за нещо от сорта на поне 1000-1500 лева. Да го имаме в предвид. Така, сега за автоматиците искам да сте целите в слух, тъй като тук има много тънки моменти. Първото, което имаме 6-степенен ZF, който наистина много добър. Те си го водят Tiptronic, много добър автоматик, много здрав, много надежден. Интересното е, че доста по-безпроблемен от тези, които се поставят в BMW. Наистина е много здрав. Така, той се поставя в моделите преди фейслифта, да го имаме в предвид. Ако взимаме автоматик преди фейса, гледаме да е 6 степен. Не. Така, имаме 8 степенен мултитроник. Значи, този мултитроник, който се слага и преди фейслифта, и в фейслифта, избягвайте го. Наистина е сравнително проблемен. Но въпреки това, ако се поддържа, що годи адекватно, нали, сменява му се масло, правят му се там модификациите и всичко, което е необходимо, общо взето мога да изкара едни 200 000 км преди да бъде ремонтиран, но ремонта му при 6-степенния автоматик ремонта около 2000 лева, при мултитроника около 3, така че да го имаме в предвид, наистина по-скъпичко. Така, сега продължаваме с фейсовите модели. Значи, имаме 7 степенен с двойни съединители. Значи, какво да ви кажа за тази скоростна кутия? Общо взето по-здрава от мултитроника, но не е чак толкова здрава. Не е здрава колкото 6-степенната или колко 8-степенния ZF. По-проблемна, но въпреки това автомобила с нея се движи много добре и е изключително плавен и безпроблемен. Значи, като се взимаме 7-степенна, трябва много да внимаваме. Не трябва да има вибрации. Сега, при 6-степенната и при 8-степенната, които са без двойни съединители, там до някаква степен е нормално да има вибрации, тъй като ще може да имаме изкъсан тампон на кутия, нещо друго. Вибрациите не са толкова страшни при тях. Но при този 7-степенен с два съединителя имаме ли вибрация? Имаме ли неплавно сменяне, значи доста зле положението. Тъй като за да сменим тия два съединителя, за да обслужим и за да може да и се направи всичко, излиза над 3000 лева. Доста скъпо. Така че това е най-скъпата за ремонт и най-скъпата за поддръжка скоростна кутия. Имаме и, както всички знаем, всички го обичаме, всички го искаме. Имаме и 8-степенен ZF, който се слага при моделите с Quattro след 2011 година. Евала на Audi, браво на вас, браво, че сте послушали американците и канадците. То ZF, той е уникален наистина. Държим на двигатели с коне по 600, 700, 800 коня, издържа ги, няма никакви проблеми. Този ZF много ефтин за поддръжка, ефтина за ремонт и е изключително здрав. Значи да го щупите този ZF, не знам как трябва да сте го карали. Трябва да карате като абсолютни дървари наистина. Имаме доста обяви в Мобиле и в другите наши сайтове, в които пише с 8 степенна кутия. Значи внимайте изключително много. Тъй като ако колата е напредно, значи имаме мултитроник, защото и мултитроника е 8 степенен, но той е най-трушлив. Ако пише 8 степенна и Quattro, значи имаме 8 степенен ZF, който е мега здрав и мега препоръчителен. Така че, когато гледаме такова Audi, внимаваме много какво пише. Гледаме да е Quattro, гледаме да е S-Line, гледаме да изглежда добре, тъй като тия, които са S-Line и Quattro, държат по-високи цени. Така че, ако взимате такъв автомобил, наистина гледайте да е с възможно повече екстра и да е колкото се може по-натокан. За да може след време, като го продавате, да го продадете на близка цена от тази, на която сте го купили. Друго, което да кажа за аудитата, внимавайте с дизелите.
много ги карат в Германия, много ги карат в Италия, стигат някакви много големи километри. Има такива модели на по 1 милион километра. Наистина много внимавайте. С бензиновите ви казах, там с харченето на масло, това проблем вече всички го знаем. Трябва да се сменят бутала, биели и опръстените. Общо взето не са някакви, кой знае колко страшни неща. Вече са обсъдени, казани са, майсторите ги знаят. Наистина не е толкова страшно. Друго нещо, което да кажа, евала на Audi, тук при Audi няма миражда. Доста хора казват, че имаме проблеми доста с електрониката, ами аз познавам доста хора с такива апетици. До сега никой не се оплакал, че има проблем с електрониката, наистина. Благодаря ви, че се абонирате за нашия канал Рядков Авто. Благодаря ви, че харесвате, сабскрайбвате, шервайте и така нататък. Абонирайте се за нашия канал. Довиждане и до нови срещи!